Здравейте, приятели! Не сте виждали такъв тип видеа от мен, но реших спонтанно да направя това видео, за да ви разкажа повече за моите лични преживявания с сиропът за отслабване, подмладяване и пречистване Mother Ball. Направих програмата вече 3 пъти и то самия факт говори, че явно съм останала доволна. Просто исках да ви разкажа, понеже доста хора в процеса на правене на тези програми са ме питали как се случват нещата, трудно ли е, лесно ли е, какво точно представлява. И сега в това видео ще се постарая да бъда много събрана, обаче имайте предвид, че може би ще стане леко дългичко, защото имам доста неща, които да споделя. Като начало искам да уточня за коя точно напитка говорим, защото на пазара има доста кленови сиропи, но Mother Ball е много различно нещо от всички кленови сиропи. Тя съдържа 5 вида палмови сиропи, мисля, че бяха, и един вид кленов сироп. 100% натурален, швейцарска формула, висококачествен извлек от палмови сокове, изброени са видовете палми, а кленовият сироп е с С качество. Продуктът е създаден по патентована формула специално за програмата Mother Ball усещане за подмладяване. Тя служи за пречистване на организма от токсини, подобрява обмяната на веществата, стопява масните депа, регулира телесното тегло, енергизира и ревитализира организма. При редовното й провеждане се наблюдава цялостно подобрение на здравословното състояние и фигурата. Програмата е препоръчителна за употреба и с цел профилактика на здравето. Изчитам ви това директно, защото така или иначе щях да ви говоря подобни неща, просто тук е по-синтезирано. Моят мотив, как изобщо се реших да направя програмата, защо се случи това? Моят мотив беше здравето. Имам няколко здравословни проблема, които се опитвам да реша чрез правилна храна и чрез такива пречистващи режими и вярвам, че ще имам добър резултат накрая, но съм с пълната яснота, че проблеми, които са се натрупвали в годините, примерно за 10 години, няма как да се решат с 10 дни пречистване. Така, колко програми направих? 3 до сега. Първият път беше лятото на 2014. За 10 дена, започнах с идеята за 10 дена, само че увеличих до 14 дена. След това, края на годината на 2014 направих една 5-дневна версия. Началото на 2015 направих 10-дневна и сега ми предстои да се включа в кампанията Голямото пролетно пречистване с Mother Ball, която ще стартира от 22 март 2015. Като идеята на тази кампания е колкото се може повече хора да се включат и взаимно да се подкрепяме и да споделяме впечатления и коментари при кой как се движи. Рецептата за Mother Ball, за да не остава неизяснено и това, е 2 лъжици от този сироп, плюс сокът от половин лимон, плюс червен пипер на вкус в 300 мл чаша вода. И това представлява една порция от сиропа, ако мога така да го нарека. Въпреки че ако изберете програмата, която да е само на сиропа Mother Ball, не ви трябват порции, няма да си мерите нищо, защото винаги когато огладнеете, пиете от тази консистенция. Аз сутрин си направих в една кана от 2 литра съответните пропорции и през деня си взимах в малка бутилка с мен. Чувствах се комфортно, защото не мислех за храна, не мислех къде какво ще ям и как да съчетавам храни. За мен това е много важно като цяло. Но някакси мисълта ми се беше освободила от храна. Трудно ли беше първия път? Не точно трудно, защото аз съм правила доста подобни режими, пречистващи. Дори преди правех редовно 2 пъти в годината плодово-чаяния режим за по 20 дена и мога да ви кажа, че доста по-трудно ми беше да издържам на плодове и на чай, отколкото на Mother Ball. Тук се чувствах доста заситена, енергична. Първия път, може би първите 10 дена, когато го направих, първите 3 дена от тези 10 бяха едни от най-трудните, но не защото изпитвах глад, а защото трябваше да преодолея тази идея за дъвченето, че мога да се справя и без дъвчене.
И след това вече всичко за мен стана лесно. Знам, че за някои хора това би било много голямо предизвикателство, просто при мен по различен начин се случиха нещата, и аз съм настроена така, че когато реша да правя нещо, просто го правя и ума ми изключва всякакви други опции за момента. Така че нямах проблем да съм си само на сиропа. Избрах този вид програма, защото той има много варианти, по които да ползвате сиропа. Единият вариант е този, за който ви казах. В рамките на 3, на 5, на 10 дена да изберете да сте само на сиропа и съответно да се пие много вода, да се пие чай за разхлабване и може да се пие и чай от мента и лайка, но не подсладен с мед, а подсладен с мадъл бал. Другият вариант на програми, които има, е плодове и зеленчуци плюс сиропа, само че за мен това си е рискован вариант, защото плодовете и зеленчуците не мога да им се доверя, че ще ми пречистят много точно в този момент. По-скоро може да се случи обратното. Затова аз реших да си мина на пълната версия, което си е характерно за мен като личност. Аз или правя нещо, или не го правя. Другият вариант, по който може да използвате мадъл бал, е да си замествате в продължение на няколко месеца вечерята с него. Ефектът е същият, както за тези 10 дена, но просто е по-продължителен и ще ви отнеме, по мое мнение, ще ви отнеме повече воля да замествате да замествате примерно за 3-4 месеца вечерята си и никога да не си позволявате нищо друго, отколкото волята да изкарате на мадъл бал 10 дни. Поне аз така си ги разсъждавам нещата за мен. Така, рецептата ви казах. Сега, как ми се отрази? Първият път, първите 10 дена, които прераснаха в 14, ви казах, че първите 3 или 4 дни се усещаше един некомфорт, защото все пак не се дъвче храна. Обаче не изпитвах глад, не изпитвах ниско ниво на енергичност през деня, даже напротив. Аз и действах, и си работех, и си ходях по срещи, действах си по проекти, както обикновено не съм си променяла ритъма на живот заради мадъл бал и не мисля, че това е нужно. Вече след 4-5 ден всичко се стана като най-нормалното нещо на света. Просто ходих с бутилката сироп в мен и си пиех от нея, когато гладнеех. Пиех си и съответните течности, които трябва да се пият. Може и фреш от грейпфрут да си пиете през деня, по 1-2. Но като цяло захранването мина добре. Може би захранването е така даже по-сложния период, защото веднъж вече като сложите храна в устата си и нещата се променят от ден едно. Но и захранването си го направих добре. Резултатите от първото приложение на програмата бяха 8 кг смъкнати. Чувствах се прекрасно. Исках да я правя постоянно и често. И така, много добре ми се отрази. Приятелите ми казваха, че кожата ми много се е опънала и драстично се е променило излъчването ми, специално относно кожа. Че е много освежена. Аз, след като те ми казаха, после забелязах, че действително има добра промяна. И съответно, затова реших да направя и втори път програмата, но втория път изобщо не го усетих като някаква борба или като някакво предизвикателство. Защото втория път беше само за 5 дни и беше като най-нормалното нещо на света, просто да реша да си мина на мадъл бал за 5 дни. Захранването си го направих за още 5 и всичко беше нормално. Третият път беше в началото на тази година, на 2015, и си го направих пак за 10 дена. Този път нито съм удължавала, всичко си беше стриктно. Може би допуснах само една грешка, че не пиех достатъчно количество от сиропа, просто не ми се пиеше. И препоръчителната дневна доза си е по 2-2,5 литра, 3 дори. Но аз не успявах да изпия 2 литра, просто нямах. Апетита ми тотално се загуби и пиех само защото знам, че трябва да пия. И по отношение на глад и такива истории не съм имала проблем последният път.
Пропуснах да ви споделя сега за килограмите. Първия път ви казах, че 8, втория път 2 и последния път 3. И всички се запазиха, което също е един друг хубав момент. Но те се запазиха, може би защото Маделбал е течна храна, то не е гладуване. Аз знам, че човек, ако изкара на вода един месец, също ще свали тези килограми. Обаче въпросът е после какво се случва и какво се случва в организма по време на този месец. Дали той се пречиства, дали всичко функционира както трябва. Не искам да навлизам в темата за пречистването. Не съм нито диетолог, нито съм специалист по пречиствания. Просто правя това за моето тяло, което вярвам, че трябва да направя. И то си е основано на лични решения. Това видео не е с идея да ви мотивирам да направите програмата, а просто с идея да помогна на тези хора, които или се колебаят, или са я правили, но се чудят дали пак да я направят. Направете я, няма нищо сложно. От друга страна си казвам, има хора, които са били на принудително изкарване на течности дълго време и нищо не им е станало, а на мен 10 дена също нищо няма да ме стане. Именно за това искам да се включа и в следващото голямо пролетно пречистване. Следващото, имах предвид, следващо за мен, защото за 4-ти път искам да участвам, да направя програмата, но ще направя заедно с кампанията, която тече в момента в страницата на Маделбал във Facebook. Аз ще оставя линкове към официалния сайт, ще оставя линкове към страницата във Facebook на Маделбал, за да може всичко, което не съм ви казала като информация, да си го набавите оттам и ако решите да направите тези програми. Всичко е лесно и приятно, вкусът на сиропа е сладък. Прилича ми на... Едно време правихме маджун от диня и от захарна тръстика. Много ми прилича като консистенция, все едно е като по-рядък мед. Това представлява. Може да си подслаждате чая с него. Изобщо Маделбал има доста приложения всъщност. Като енергийна и подсилваща хранителна добавка може да се ползва, дори да не правите програмата. Използва се като здравословна добавка към ястия напитки. Използва се в качеството си на гурме продукт при направата на блюда коктейли. Има различни видове приложения. Аз просто направих това, което вярвам, че за мен беше най-доброто. Ако това видео ви е било полезно, ще се радвам. Информацията ще я оставя отдолу в описанието, за да може да се ориентирате, ако се колебаете. Така че надявам се да се видим на голямото пролетно пречистване. Видим в кавички, защото то тече във Facebook. Има и събития към кампанията, така че там може да си обсъждаме неща. А и в коментарите ще се радвам да ми оставите мнение и впечатление, ако вие сте прилагали програмата, как ви се е отразила, какво се е случило с вас. До следващият път. Чао!